плес. Трябва да идва и контри и да удри Станислава. Да удри Станислава. Да пошляпва Станислава. А? Да. Аз не съм. Да те пошляпвам. Мале, Мария, ти имаш страшен куфър. Зависи как се споразумее. Страшен куфър има Марийче, виж. Хайде, ценни кадри, да ми канят. Както мейкинг ще стане. Що спряхте осветлението, бе? Дългичко, защото на мен ми беше интересно. Добре. Пак. Защо? Фак. Айде, че ще ми дигнат колата. Аз съм си сложила за 2 часа, ама то вече станаха 2 часа. Къде спираш тук? Еми на... Ето беше мъжа. Да, те изгледа да спреш, те вече си дигат си край Ами, аз... Ало, ще имаме подарък. Ало, те обичам. И аз. Много сте мили, бе. Това беше дългичко, бе. Много миличко подаръци. Подаръци. Трябва да го покажа. Чакай да го отворя, да го видят всички, само че малко трудно ще го отворя, защото тук е на възъл е доста сложно. Почти успях. Ето така. Ето сега ще го видим. Хоп. Какви красоти, кремчета, разни парфюмчета. Ето това какво е. Ще видя след това. Много трудно. Лосиончета. Благодаря много. Ще си ги използвам с удоволствие. Ще дойде в магазина с Марги, ще отидем. Така. Да, специално. Добре. Много ви благодаря. Наистина стана дълго, но аз включих доста въпроси от себе си, защото ми беше любопитно, пък и вие си говорите. Доста си поговорихме. Не. Кая, просто... че ще продължа да бея Айде, работим. Това са тайни кадри. Чакай бе, аз ходя... Едно ми се... Къде много беше драго. Значи ще се виждаме. Ще се виждаме. Ще се виждам, що сме в махалата е гад. Ние пък махалата да сме и да се виждали. Това е... Ама ти като кажа, че се снимахме с всички Това знаеш, защото аз се виждам обикновено. Се започва да използвам тирата. Както ми прави това. Той ти е зам, че това големи Отдолу и айде, виж, аз съм... Това е почти не го знам. Аз съм другото да И затова не мога да се засича. Аз просто не вървя така, когато бях кучето. Но аз не се закучим, ще разговарям към газ. За кое бе? Ай, не трябва да мърдаме. Да. Бъдика го, само мързи. И успех в четвъртък. Отдавна свалих там. Свалих, сладупето и сука, махам. Как прошкаш?